Здравейте! Връщаме се обратно в Elder Scrolls Online с нашият Khajiit Nightblade герой. Това е играта, която играем на PlayStation 4. По някаква причина лайвстрима, който обикновено правя, не може да се свърже, затова ще продължа на запис и ще пробвам да кача запис. Надявам се да няма пречки и проблеми в записа на тази клип. Това е голяма грешка. Баунтито, което не помня всъщност дали го изчистих преди или след, няма значение. Така един, че обикалях безцелно Gold Coast. Баунтито, ако съм имал такова в края на предния епизод, вече не си спомням, вече е изчистено, така че връщаме се в Anvil, където трябва да убием трима души случайни, да ги убием до смърт и след това ще минем към следващия квест от Dark Brotherhood квестлайна. Така. Много хубав костюм, браво! Вау!
Така. Само повтарям така от време на време, нищо не правя. Но... Хайде да видим. Първо къде е вратата? Може би я подминахме. Дали трябва да са вътре в града тия трима граждани, които трябва да убия? Това не е никакъв проблем, защото те... Освен че се респонват... Разполагаме с Blade of Wall. Което... Правиш от по-лесни. Много малко хора има в улицата. What do you want? Ето. Никой не ме видя. Нищо, че го бих на средата на улицата. Така, инвентар. Материали. Трябва да отида в трети граждани, трябва да намеря някой по-закътан гражданин. Не изглежда толкова тъжна. Another distraction. О. Тази толкова съм малко тук. Трябва магазин да разтоварим всичките тия глупости и фенс, така че към гробището. Виж, тук имам още хора. Ето го, хода към скривалището на разбойниците. Така.
Moneylender. I'll have no trouble. Така. Deposit. Значи всички материали трябва да ги депозираме в банката. Стиваме тук. Да, теглим. Търпен. Това е хубаво. Ще го имаме. Окей. Трябва сега да видим къде са фенсес. Така, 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 така. Ето един. When accounts lay fallow. Hmm.
Не, че се чува, в този регион всички идват заради... How may I? So. Продаваме. Шапката на Ситис. Тия гащи са кожени. Мисля, че това е достатъчно. Така. Thank you.
Благодаря. Чуме се мон на абсолютно безсмислени... фамилиари пред мен точно. Така... Вейшрайн, вейшрайн, вейшрайн... Я да пуснем... Също в това има... В Sanctuary има... Има Crafting Station и има и Enchanter, така че всичко, което мога да пусна, ще го пусна там да се ресърчва. Така, върне се на север. Айде да завършим квеста. Good news to report. Feeling a little flush after all that work. Yeah. Крафтвам в Dark Brotherhood style. Хилдегард се е изгубила нещо. Определено ще спасяваме, обаче... Спикър! You've been given a sacred duty. Perform it well and bring honor to the Night Mother and your sanctuary, assassin. Your brother... Така, добре. Crafting Station. Refine. Creation. Абсурд, просто. Deconstruct. По-скоро не ми се иска. Макар че имам лъка на Cities. Трябва ми... Розен.
Research. Okay. Deconstruct. The woodworking Tokva. Clothing station. Fine. Leather. Точно какво представлява. Обаче се е добил от растение и трябва да видя просто да го намеря. Окей. Така, деконструкт. Ледер джак. Какво мога да ресърчам от тия неща? Infuse. Не, мерси. Ми се иска да се унищожавам. Тренинг. Prophet's Jack. С какво съм облечен, си припомним просто. Бараха с кърс, чест. Jack of the Twin Sisters. Prophet's Jack. Ще го деконструктна просто. Twin Sisters. Waste. Hands. Legs. Oda. Feet.
Добре, това ще е Cities Woods. Twin Sister сета, мисля, че време е да го дропна от... Не, мисля, че време е да го дропна от цялата работа. Ring CTC, да, NEC, Twin Sisters. Не, сега това е чуваното. Добре. Chest. Profit. Twin Sister за сега е по-добре. Но със сигурност гашите на значките ще бъдат разкарани. Device. Не. Но в никакъв случай. Тренинг. Тренинг много, много често срещна черта е. Стърди. Така, деконструкт.
Добре, стига толкова за clothing. Refine, някакво да рефайнваме. Creation, лъцки. Deconstruct. Така, research. Дагър, можеш и това да... Као нищо. Деконструкт. Абсолютно трябва да се отърва от всичките грейдсордове. Приключихме с... Това... Woodworking... Enchanter... Creation... Така... Skills... Една точка... благодаря, Skill Advisor, какво? Catalyst 2. Ето ще го сложим.
Hai să numerim cor. Ah, friend. Am I glad to see you. It's Hildegard. She never came back after she went to say a prayer for Tanik. I think I could use your help. After Tanik was injured during the Grand Sermonizer incident, Hilda went to pray for him, and I haven't seen her since. No one has. It's not like Hilda to just disappear without saying no. She loves temples, but the trouble in Kavetch made her avoid the big cathedral. Lately, she's been visiting the Great Chapel of Debella in Anvil. I think the ritual soothes her, you understand? Mm-hmm. Will you come to Anvil and help me find Hildegard? I'll meet you at the chapel in Anvil. Hopefully we'll find Hilda Kulna. She likes to commune with the divines and with nature. And she takes her contracts like the rest of us. So it's not that unusual for her to be away from the sanctuary. But with the recent attacks against us, I can't help but imagine the worst. Так.
who knows what to think when the world turns upside down? Someone's been murdering the murderers. If Hildegard's been hurt, or worse, don't know what I'll do. Hmm.